Следващият ти гост винаги искал да се занимава с професии, които забавляват хората. След пълен провал като диджей и неуспешен дебют като вокалист на хип-хоп групата Калфоните, се реализира като футболист и дори играе 5 години в ЦСКА. Само Левски. Към днешна дата обаче буквално живее мечтата си. Другата една от трите става въпрос, защото е актьор. Има си и собствена философия, когато животът те удари в земята, да скочиш. За нея всеки ден си напомня с колекция от над 50 скукливи топчета. Антонов ден днес ще празнуваме с актьора с различни очи Антон Порязов. Тони, добре дошъл, жив и здрав. Здравейте, добре заваря и много ви благодаря. Много се радвам, че съм тук при вас. Просто ние много се радваме. Много се вълнувам точно. А, Саше, какво? Подаръче за теб. Ти си мислиш, че заповядай. Благодаря много. Виж сега за какво става въпрос. Много... О, не! Сериозно ли? Да, сериозно. Ама това са... А, аз колекционирам с скукливи топчета и... получаваш попълнение в колекция. Е, и с пликче BTV, такова... Е, хора... За вече имаш 50 и няколко пустези. Жестоко е, много ви благодаря. Да, и ние ти благодарим, че дойде неминият ден при нас. Наистина, просто за мен е много съдбоносно. Искам да ви покажа обаче тези точета, които аз съм донесъл. Трите, нали, които са... Едното е с самолетче, другото, нали, на футболна топка и другото е с смайли фейс. Усмихнато личице. Да, усмихнато личице. И това ви... е част от колекцията, но поне сме на тази тема, от кога ги колекционираш и защо? Много отдавна, още от малък, и се старая, нали, не примерно, когато видя някъде скукливо топче, да взема, ами да е нещо различно, уникално. Примерно това е с вода. Такова топче няма, нали, вътре. Това е с самолета, нали, където е. Това е топката, нали, еврото. Има много други такива интересни. А къде е страстта към тези топчета? Защо? Ами, защото скукливи топчета? Имам една философия, Сашо, която е такава, че, нали, скукливото топче, ето като го пуснеш, нали, и то отскача от земята. И имам такава философия, че когато животът те поваля на земята, ти трябва да отскочиш. Не да останеш долу, ами някак си да се вдигнеш. И скукливите топчета винаги ми напомнят за тази философия. И когато си долу, най-трудно, те ти дават някакъв смисъл, така ли? Точно така, да. Смисъл в тях намирам тази философия и за мен са такива детски неща също, което има, нали, детския дух в тях. Тази игривост. Игривостта, да. Но най-вече това, че отскачат от земята и, нали, когато живота те остави долу, ти трябва да отскочиш. Ти, за съжаление, в последните години си имал много причини да провериш доколко можеш да прилагаш собствената си философия. Да си така е, наистина. И затова казах в началото, че за мен е днес денят, нали, освен че аз имам имен ден, оставете това, но за мен е много важно, защото и личен ден, защото майка ми светла и памет и дядо ми светла му памет, имах имен ден днес. Нали, майка ми се казва Антонела, а дядо ми Антон, на когото съм кръстен. И знам, че ни гледат и искам да им кажа, че много ги обичам. И наистина много ви благодаря. За мен това, че съм тук днес, означава много. Искам да кажа само на скъпите зрители, които са преминали през тежки загуби или преминават в момента, са загубили близки хора, да не спират да се борят, да имат силен дух, защото животът е борба, животът е любов и той продължава за нас. И ние трябва да караме тези хора да се гордеят с това, което правим, защото бъдейки те тук, те биха искали ние да не страдаме. Това е едно от нещата, което мене много ме издърпа. Да, но философски, разбира се, лесно да го кажа човек, но ти самия как мина през това, защото ти загуби майка си, Бог да прости, тук преди колко, 2 години ли? 2020 годината, да, на пандемията. Да, 2020 година загуби майка си. Много трудно. Много трудно. При положение, че, нали, баща ти също не го... как да кажем, да, познаваш, той се окачи и той е починал, ти си го търсил за съобщение. Тоест, това е много труден период. Сега, как на практика ти успяваш тези 2 години да си държиш духа висок и да продължаваш напред? С любов, Сашо. Много е важно да имаш любов към живота, към това, което ти се случва, независимо от това какво е то. Да имаш някакви си вяра и доверие в съдбата, в енергията, в Вселената, в Бог, кой както иска да го нарича, в себе си. Приятелите много ми помогнаха. Спорта и изкуството. Това бяха така и, нали, семейството в лицето на баба ми, която също, за съжаление, преди 2 месеца си отиде, светла и памет. Това ще да кажа, че това е поредна загуба за теб. Да, но нали, да не става така драматично и тежко. Не искам, нали, зрителите, искам да знаят, че колкото и да е трудно, някак си трябва да продължиш напред. Ма сега ти си съвсем сам, както се казва, в този свят.
семейството, да, имам братовчеди, имам Вуйчо, нали, но... Да, но основните фигури, семейните фигури в живота ги няма. Да, примерно на Бъдни вечер бях сам, нали, но пък не бях самотен. В смисъл, има разлика между това да си сам и самотен. А кое ти помага да не си самотен? Да, това, което ми помага в момента е, нали, приятелите, спорта и изкуството. Нали. Естествено, нали, Вуйчо ми, приятелите, братовчедите и така. Това са нещата, които ме... Да, много какъв е завета на... Какъв беше завета на майка ти? Тя какво искаше да... Къде искаше да те види? Нейните майчински мечти за теб какви бяха? Да. Едно от нещата... Извинявайте. Едно от нещата беше да завърша второто си висше. И аз успях като по нейна заръка, защото въобще не ми се учише. Нищо не ми се правеше. Бизнес, икономика, нали, и администрация, нещо, което е съвсем далече от надфис, нали, и от актьорското майсторство, но заради нея успях, напънах се и завърших даже с 5,50, с отличен. Имам поздравление. Две висши, нали, два бакалавъра. Това беше една от зърките й, нали, последно, когато си говорихме. А защо толкова много искаше тя точно това да, по-скоро като за сигурност? Защото аз преди да се занимавам, нали, с изкуство, съм работил като търговски представител. И тогава започнах това първо више. След това, нали, напуснах, оставих го заради надфис. Завърших надфис и то остана недовършено. И тя много ми казваше, ти си инвестирал в това, така и така, завърши си го, нали, майко. И така остана. И това беше една от заръките. Другата, тя много иска да бъда, много искаше да им кажа, че ще стане някой ден да бъда номиниран за Оскар. Така че това е една от другите ми мечти. Видяхме, че не е невъзможно, че има как, нали? Така че това е другото, което се стара да изпълнявам като нейна заръка и така. Браво, Тони. А как се родиха тези ти мечти, за които споменахме в началото, като те представяхме? Диджей, диджейството беше, да, това беше един период много хубав детски, където аз исках да бъда или диджей, или, нали, професионален спортист, или артист, актьор. Професия, която може да радва хората, понеже това е едно от нещата, които искам да правя и обичам да правя, да дарявам усмивка, да дарявам добро чувство, поука някаква хубава за хората, понеже достатъчно е света сив и мрачен. Нека да се опитаме да го направим по-хубав, нали? По-пълен с любов, с светлина. Така че тези три професии според мен дават, нали, така, възможността за цял свят. И тази група се породи просто така, решихме да правим музика. Как се поражда група, която се казва по този начин? Галфоните! Да, галфоните. Ти си ли галфоните? Да, ами така го измислихме. Просто така беше, някакси събрахме се група приятели и така се случи това име, не знам. Ние просто си бяхме едни такива галфони, нали, гаменчета малко. Но да, да. И каква музика правихте и колко време просъществуваха галфоните? В рап сферата бяхме, хип-хоп. Във видеотека пяхме. Беше много забавно тогава. Ти си бил вокала. Аз да, пеех, да, рапирах. Просто... И колко време горе-долу, където викаш, една-две седмици ли? Не, няколко месеца. Даже на касетка имахме записани песни. То касетки вече не знам дали има, ама има. Но не знам. И на касетка имахме песни. Това означава, че тебе още от малък те влечало в една артистична посока. Защо стигна до това да си търговски представител? И отложи срещата си с надвис толкова дълго, защото всъщност ти на една доста зряла в сравнение с колегите ти възраст завършваш. Да. Аз бях и отговорник на класа, нали, на 30 години първокурсник, което ми казваха, че е невъзможно да стане, но аз се радвам, че го опровъргах, че няма невъзможни неща. Но когато бях, нали, на 18, като завършвах, трябваше да започна да работя, за да помагам на майка и на баба. Понеже, нали, без баща съм израснал, нали, и... Да, ти си мъжа в къщата. Много трудно беше. Трябваше да помагам. А за да бъдеш в надвис, Сашо знае, там сме по 12 часа, без почивен ден. Особено, нали, при мастера, нали, светла му памет, това беше... Няма понеделник до понеделник. И трябваше да започна да работя, да носа парички, да помагам на семейството и така нататък. Докато в един момент и баща ми беше фактор, но по друг начин ни влияеше отстрани той. Как ви влияеш? Негативно беше. Да, искаше да продава апартамент, в който живеем, да ни остава на улицата, такива неща, нали? Ага, т.е. той даваше този натиск допълнителен, в който точно да ви сгорчава живот. Точно така, да. И аз трябваше да... Нямаше как да кандидатствам в надвис. И започнах да... Тъй като имам средно специално образование, ме приеха в тази фирма, за една от най-големите фирми за сладки изделия в България. Започнах да работя. Но в момента, в който, нали, първо баща ми не беше фактор, случиха се неща, които, нали, така.
Той не беше вече фактор. Тоест, случи се нещо, което той вече нямаше влияние върху вас. Точно така, да. И... А какво се случи или не ти си говори за това? Просто питам ли? Ами, не искам да става много тежко и драматично. Добре. Да. А и той човека си е отишъл вече. Точно така, да. И това го разбра наскоро. 2020-та, като тръгнах да го търся, да му кажа, че майка си отишла, и тогава разбрах, че и той ще... Да. Добре, и... само скоба, извинявай. Казваш вече, когато се поосвободи малко от влиянието на баща си. Точно така, да. Един кастинг дойде в фитнеса, в който, нали, тренирам, и той наклони везните, този кастинг за 300, възкорът на една империя. Тогава се явих съвсем случайно, те от фитнеса ми казаха, отиди, яви се, тренираш така и така, изглеждаш добре. И аз отирох, те пък взеха, че ме харесаха, 2 месеца и половина снимки, почти 3-4 дни в седмицата, като спецперсонаж с каскадьорите. И тогава хем работих, хем снимах, и в един момент тогава моята мила майка, светла и памет, благодарен съм ми цял живот за това, каза: Тони, майко, давай ще те подкрепям, хвърляй се, напусни работа, следвай си детската мечта. Ще успееш. Да станеш актьор. Да, точно така. И ще кандидатстваш в надфис, аз те подкрепям, и имах, нали, много подкрепяща и, нали, майка, която ми помагаше много. И всъщност и мастера много те е подкрепил. Стефан Данаилов, имам предвид, ти спомена, че си всъщност един от студентите от последния му клас. Да, да, точно така. Де си... Когато даже избираха, нали, отговорник на класа, аз не можех да повярвам тогава. Аз бях направил една малка група, нали, за хората, които разбрахме, че сме вътре. И една колежка Стела каза: Тони, нека да бъде. И мастера тогава ми каза: Антоне, ти, нали, знаеш, че няма да можеш да спиш въобще, ако си отговорник. А що, какво? Толкова прави отговорник? Ох, отговорника прави административна работа, събира книжки, взима заверки. Някой си забравил, пък ти търчиш до тях, пък някой ще закъсне, дига телефона: Тони, кажи на професор еди кой си, нали, доцент еди кой си, че няма да дойда. Ти обираш пешкира. Много неща. Смисъл, много неща да си отговорник беше. Ето, много и така 4 години. С мастерчик. Да, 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 да. Много го обичах. И но тога... ти се нагърби с тази задача, защото викаш, аз съм мъж комче от малък. Ами, да, и някак си обичах да правя, нали, неща за другите, за колегите. И за това така. И когато заряза, казваш всичко, се хвърли вече да си го учиш това нещо. Точно така, да. И това те направи щастлив. Сигурно спомниш последната ти среща с Стефан Данаилов? Да. Кога беше? Последната среща беше... мисля, че бяхме на репетиции. След това той се влуши. И се видяхме с него в една болница. И да, и така. Това беше една от последните срещи, но... Да, бях. Спазил ли си нещо от това, което ти е казал, което да. Го имаш като послание? Да правиш нещата от него към теб. С любов. Това, което ни учиш, да правиш нещата с любов, да бъдеш пич и да не, да имаш повече самочувствие, някакси да знаеш кой си и това, и да имаш уважение към всеки. От читачката до директора, защото никога не знаеш този човек през какво преминава. И той на това ни учиш. От срещния, да. Дали чисти, дали е директор, дали ти не знаеш днес какво му се е случило или какво ще му се случи. И затова винаги трябва да подхождаш с любов, да пристъпваш към човешкото същество. Това е мечтата. С уважение и с внимание. Това е едно... Понеже спомена, че актуалната ти мечта е номинация за Оскар, което ние много искрено ти желаем да ти се сбъдне. Да. Кажи в твоето усещане колко... Къде си по този път? В чисто професионално отношение, как се чувстваш в момента? Ами, колко си успял да се разгърнеш? Според мен съм далече, много, много съм далече, но пък и се радвам, че съм далече, защото имам да върви още. Хубаво е, когато човек има да върви път и някакси да му се случват неща. Но пък ето сега, нали, предстоят няколко неща, които с мен ще излезат на кино, нали, един холивудски филм, един сериал. Кой е филма? Филм е от режисьора на Карибски пирати, казва се Ян Кумерен Даси, Младата жена и морето, с Дейзи Ридли в главната роля. Там играе пловец, да. Много благодаря Мариана Станишева за кастинга. Оператора на The Imitation Game с Бенедикт Къмбърбъч. Жесток филм, който... Ма това са някакви топ хора си. Да. Ти се събрал. С Стивън Грам също играе вътре. И ти си имаш роля, нали? Да. Не е както обикновено... Да. Не е много-много голямо, но пак е роля, да. Имам няколко реплики, даже... Партнираш ли с някои от главните актьори? С Дейзи Ридли, да. С Дейзи Ридли? Да. Дейзи Ридли
Топ актриса от Междузвездни войни. Да, която изиграе последния джедай, точно така. Която изиграе там в джедаите. Един германски сериал, където изиграх ролята на Айсък Нютън. За първ път играх с две еднакви очи на цвят. Да. Сложиха ти лещи. Да, сложиха ми лещи, да, Сашо, защото нямаше как. За тези, които не са разбрали, Тодд Порязов има две различни очи, което се води в световен мащаб. Под 1% от хората на планетата имат тази аномалия, така да я кажем. Точно така, да. Значи от 8 милиарда човека под 1% не мога да изчислим. Малко са. Е, уникален си, трябва наистина да вярваш в себе си и ти пожелавам от тук нататък само хубави неща ти се случват, добри новини, приятни изненади да ти носи живота. Винаги позитивен. Честит имен ден, благодарим ти още веднъж, че беше при нас. Продължавай с колекцията и нови ще ти подарим. Благодаря.